водеща роля. Тук си има ритуали, традиции, дай аз ще ти помогна. Ние сме го обсъдили вече, няма проблеми. Нека да проверим, пък и пак се го обсъждате. Обърнете се. А тя е тук. Обърнете се с гръб един към друг. С гръб. Вдигнете ръцете си нагоре. Комата Марки, моля те, вземи тази пита, само хляба, точно така. Вдигнете си ръцете и я сложи отгоре върху ръцете им. Точно така. Хващайте здраво. Ще чупите, когато кажа. Хвали, Марина, заби здраво маникюр. Готови ли сте? 3, 2, 1. Съжалявам, мила, обаче от тук нататък казваш, да, скъпи, прав си, така ще бъде. Събавка го казва. Ада, нома, надо. Така, служете това Оставихте малко да... Така, много важни въпроси решихме. Няма да ви мъча повече, но понеже обещах на Галин още един шанс за първото дете, защото той не беше много съгласен. Така, Марина, риташ това менче, когато ти кажа, много силно. Ако менчето се заклюпи на една страна, първото дете ще е момиче. Ако се обърне по гръб, ще е момче. Разбрали? Силно ритай. Давай.